Искайте, те ще варим във вас. Бира имаш ли? Имах една бира, 3 дни седя вкъщи, ама се изхвърлих. И беше на пиринско, и беше цяла бутилка неотворена от 2 литра голямата. Ти ретри си, човек. Знаеш, че аз пия бира. В момента ще клъкам. Ти ретри си, много добре знаеш, че аз пия бира, ракия, уиски. Как може да хвъриш та бира? Ще беше от голямата бутилка, не беше малка. Как може? Как може, бе, човек? Как може да хвъриш бирата в контейнер? В контейнера да хвъриш? Виса, аз бира не пия и хелове не пия, и даже. Просто 3 дни седя, нямаше кой да го изпие и реках да го хвърля. Да, то и аз си не пия бира, ама сега пих бира. То и аз не пих бира, ама. Като ти имаш гости, какво? Пира, ако не да вас, с кой ще му почерпиш? С вода ли? Да, ама от онази руската, където пише Аляска. Имаш поне? Има. Поне ще пием. Айде, и да последвате за час-две. Да.